игра с него и това. Ако не спечелим още по-зле, защото нали аз искам да си взема за втория стардроп, да ви покажа на мен какво ще ме западне. Между хора от много отдавна не ми се падал Legendary Stardrop. Знам, че там преди даваха разни чудеса за Коледа, но и от него не ми се падна нещо толкова. И ще си използвам гаджетите на празно. Ела бе. Елевет. Той пока се намукна. Той умре. Хора, не знам. Може да пишете в коментарите как му викат на ето и предящо. Защото ние му викаме прасета. Вонята на прасетата, лайната. Те пък също ли се намотават тук? Той пък кой направи 11? Ами бе. Искам се бия чак. Добре, 100% ще се изпечелим. Ева, защото не знам как се казват тия вони. Това са пранята на прасетата, да. Прасе. Той не е нормален. Той не е нормален! Ще умре там. Няма да ме изхвърят. Здравейте. Няма да ми избягате. Стига бе. Добре хора, спечелихме си го. Сега да видим какво ще ми се падне. Дайте. Добре, реар. Ами, много често ми се пада реар. Добре, това беше от моето видео. Айде, до скоро.